Какво означава кратно на едно число и какво означава делител на едно число? Нека да вземем числото 6. Кратно на числото 6 означава всички числа, които се делят на числото, които се делят на 6 в случая. Да се делят на 6. Това са числата, като започнем от 6 и борим през 6. Първото число е 6, след това 6 плюс 6 – 12, 12 плюс 6 – 18, 18 плюс 6 – 24, 24 плюс 6 – 30 и така нататък. Най-лесно можем да ги намираме, като добавяме числото, на което търсим кратно, добавяме към полученото. Кратно на 8, например. Това означава да се делят на 8. Да се делят на 8. Това са кратни, значи да се делят на 8. Кратни. Винаги първото число, което взимаме е 8, самото число, и после започваме да добавяме. 8 плюс 8 – 16, 16 плюс 8 – 24, 24 плюс 8 – 32 и така нататък. Кратно ли е числото 20 на 5? Питат ни, дели ли се 20 на 5? Когато ни задават кратно ли е, означава, че ни питат дели ли се на. Когато ни питат кратно ли е дадено число на друго число, питат ни дели ли се на. Кратно ли е 20 на 5, питат ни дели ли се 20 на 5. Без остатък. Важно е да се дели без остатък. Ами да, 20 се дели на 5, получава се 4, няма остатък, затова да, 20 е кратно на 5. Отиваме сега на делители и тук много се бърка от учениците кратно и делители. Делителите са всички числа, на които можем да разделим дадено число. Числото 6 можем да разделим на 1. Можем да го разделим на 2. Можем да го разделим на 3 и можем да го разделим на 6. Всички числа, на които ние делим 6, се наричат делители на това число. Вижте сега, сравнете горе кратните на 6, т.е. числата, които се делят на 6. 6 делено на 6. 12 делено на 6, 18 делено на 6, 24 делено на 6 и така нататък. Тези числа, които се делят на 6, те са кратни. А числата, на които 6 се дели, 6 делим на 1, 2, 3, 4, 2, 3 и 6, тези числа 1, 2, 3 и 6 са делители на 6 и в случая 6 е кратно на 1, 2, 3, 6. Т.е. 6 се дели на 1, 6 се дели на 2, 6 се дели на 3, 6 се дели на 6. Т.е. 6 е кратно на тези числа, а тези числа са делители на 6. Тук също можем да кажем горе, че 6 е делител на 6, 12, 18, 24 и така нататък. Другият пример, 20 делено на 5 е равно на 4, 20 е кратно на 5, но 5 е делител на 20. И освен 5, 20 има и други делители. 20 се дели на 1, 20 делено на 1 е 20. 20 се дели на 2, защото 20 делено на 2 е 10. 20 се дели на 4, 20 се дели на 5, 20 се дели на 10 и 20 се дели на 20. Ето ги всичките делители на 20. Тоест, когато кратно казваме, когато числото се дели на, т.е. 20 е кратно на 5, кратно е на 4, кратно е на 10, кратно е на 2, на 1, на 20, защото 20 се дели на всички тези числа и 20 е кратно на всички тези числа, но всички тези числа са делители на 20. Числото 1 е делител на всяко число. Делител на всяко число.
Защото всяко число се дели на 1. Числото 0 е кратно на всяко число, защото можем да разделим 0 на което и да е число и да получим 0. 0 делено на 5 е 0. 0 делено на 10 е 0. На което и число да разделим 0, получаваме 0. И всяко число е кратно на себе си, защото всяко число се дели на себе си. 100 е кратно на себе си, защото 100 делено на 100 получаваме 1. Тоест, когато разделим едно число на същото число, на себе си, получаваме винаги 1. Така че всяко число е кратно на себе си.